човек и да не би чак толкова много ден, че пак е много обсаден. Нямам го. Имам Йорик. Йорик. Нали ти казвам, трябва да е някакъв герой да цъкаш и си върху тях и си стънна. Да, е по-интелигентно. Точно дабълото на Малкай, катърото на Малкай, като на Наутилусърато. Кен може да е, да. Трябва да е много добре. Научил се да, да. Защо не играеш Вулконг на топ? Играй го фул танк, човек. Той не сега ти. Що не? Що не? Що? Защото няма биш нищо, няма пеш нищо. Той няма чак толкова много А си. човек, Godlike комбото зад айта му, бе. Как не биш не биш, човек. Като ти ще резва армор. Ти остай, аз ако ще играеш, пикам някакъв танк. Той и аз му викаш, бе. Може да съм тенич. Не знам, къс. О, чек това ще. Записваш ме? Къс? Какъв беше този хелмет в чантец? Ето. Да. Помисля си, че има почтенската кутия, бе. Да. Judgment Gear се взема много по-трудно. Чай сега, в момента има League of Legends Championship. Отиваме на Лига. 200 000 я гледат. Дай да видим Team Composition. Рекво стримва лол има 30 000 вара. Те пък те са на Лигата на него. Боже, аз съм не успел да говоря. Това? Иначе аз мисля да игра просто на част. Йовка според ли кои са опътен? Може би Шен. Шен също е опция заради улта, пък имаш га в полза. Емо аз дефолтвам на съпорт. Емо трябва да билднеш двата айтема на Шен. На Айсбол няма смисъл да се билда, Шен съм тази това. Значи билдни тринци. Аз ще си го билдам като проект. Толкова да знам, че не виждате много денежи. И как да се оцелиш, това иска някакъв ефект. Не като някои други предполагат.
А че ти го записаш? Ой, Ще само към тренинг. Хенгаутът май не товари толкова много, колкото Skype. Това е другото хубаво. да, ма скайпа пак е включен тъч. Ама не говориш. Тук и мога да изключиш Skype, ако толкова си пречи. Да е мега фундамент. Май. Кое? Да. Пято се ще забиваш. Да, ще забивам. Аз си че Тинда е по-лош пикота. Да. Според мен просто Venga. трябва да приоритайзнем самите спелове, какви са. Както причината ли толкова сезони да е OP. Просто кита му е турбо, пък ти винаги мога да неща, не, че какво ти искаш. Някакъв мега досаден герой трябва да избереш. Юеля. Не става. Не става. Става, викам, много е добър. Она е Уеля дет напее. Виж, имахме Уеля в отбора и пак и бихме. Това, че беше АФК. Тя нещо Защото танка вайби имаш. Не е фул танк, но пак е танк. Трябва да ти видим. Ти не, ако я бутнеш full damage, тя пак ще е най-танка герой ever. Не, тя са играли там, Риш Бейт Спен. Това е функция. Риш Бейт Спен, не знам. Просто трябва да имаш един спел, който цъкаш го и някой е станал. Чувства. Не можеш да знаеш. Съпорта ни трябва да е някакъв или мега дебел, Не, съпотен трябва да е с някакъв крауд контрол, или някакъв дете би супер модел. Или готпика и двете. Болгана, Кам. Тя съвсем има други начин. Буквално, съпотен трябва да е Болгана, Ани, Кама или трябва Бранд бил по-снато. Според мен Карма и Моргана са най-опа съпортите. И двете имат крауд контрол. Карма има малко повече демидж, Моргана е малко по-reliable крауд контрол. Аз не знам, че успеха да играят там. Кой? Нищо успеха да играят, не се еднаха. Никой не играе. Въобще. Толкова много опа герой не може да са вместе. Просто да. Тя си силна, ама другите са по-силни. Колко са по-силни? Моргана. Танк Наутилус. Буквално, аз цялата така, Наутилус го бяха надал. Усак се душите, ама няма значение, усетих колко опа. Чек, помниш ли The Good Times? Топ лейнера беше Джейс, мид лейнера беше... Не го си. Топлина винаги е бил танкъв, точно те трихи това. Сега, който наистина бич Дейдж беше малко ще скриваш от тази. И все общо. Гъргуна човек, гледаш му апа джунгалайтава, пултанк и дава от предаш там по 6-7 дейдж. Пулта ги изпраща из мапа, имаш стън. Какво не дадеш? Поне да си дебил, Крис не знам, ще мълчи през това. Рекордва. Какво е рекорд? Мисля, че... Да, това съм трябва. Ние обзето
стопваме кретени, стопваме, накрая стигаме някой леко по-организиран отбор и отбор се разпада. Не, ево, през деня играят някакви мъх, вечерта излизат трайхардовете, които имат 3581 игри на игри. Преди да Два пъти повече от Крис някак се. От Крис на Венгар. не мога да кажа, че изгубихме заради. Значи се случи така, че той да наби. Да, така е, но кой друг да наби? Едно Кевин наби. Играта е Човек, на сега. Няма как да бием всяка една игра, това е ясно. Да, това е ясно. Просто когато губим, не трябва да си го слагаме толкова. Не, въпросът е, че след 12 тилтвата и вчера беше така. Не, мен изключително много матилт на тази игра, защото целият примейт се изсипва out of their way само за да матилтват. Еми, И никой Да, нищо не направи по-пътно. какво да ти донеса антитилт сокале? Не, съберете се всички потна да Антитилт направите бисквитите. нещо. Възползвай се от факта или помогнете на мен, вие нищо не направите. Човек, ти от Аз бисквитите като залепяме тиксо да топли и да ти искаш да помагаме на топли. Еми, да, за какво си говоря на вас, печелил си? Не. Дето издавко ми вика, играй за фана. Къде играй за фана, като губим? Не е фан. Ние ни пробваме, играем усилия в това, тук ни правилно и да правим какво трябва. И аз го минаваме в тази харта. Така да жив, минахме един път, като бяха 4 в 5. Мина. Имахме добри биткове. За останалите педераси, то е Почвам нямахме добри биткове. всеки ден, всеки час, навсякъде с един същ герой по 200 000 път човек. Аз не знам как го правят. Аз ако играя Malphite повече от една игра, ще припадна, ще ми бият инжекция, разбираш. Между другото, наистина, как хората играят, как имат мейн? Това освен в ММО не мога да разбера. Без го разбирам, че играе Ренга мейн, сега Ренга носи малко по-голямо удоволствие от да играеш Malphite 257 години. Да, наистина. Защото някой там има скил кап, скачаш на дясното, на същите. Има скил кам, за теб. Той билдва два айтема всяка игра. Единственото, което да прави ходи и World of Teamfight. Всяка игра. Отново и отново и отново. Как и може воля за живот след това? Обясни ли? След това, защото героя е inherently broken as fuck. Спирам да го играеш за да печелиш. А пък реално ти няма да искаш да играеш даже ако го играеш. Отказвам например, че някой иска да играе камъче на екрана повече от два пъти. Не знам. Или пък 20 игри. ще игра Грагас 727 пъти. И отново, защото ще на Ган Дебеле е това на това. Може сега Грагас пати тази малко повече неща, има повече от един спел. Пак не знам много. Имаш игра с 120 герои, ти играеш един. Той даже не прави много. Той прави много, но ти не правиш много скоро. Също съм празен отвътре, ако трябва да играя малко кучно. Мега жалко. Ще го приятел, канта, то, както в играта е, че няма контър. Взимаш Владимир Канта е още тежко. Не бе, като цял контекстът не съществува с това. Някои са по-добри от други, да, обаче И някои нямат никакъв шанс. Е доста рядко има някой, който да няма никакъв шанс. Има два... Има... Някой пак ще се оправи, или пък ще доживее до легия, или ще скипне да има власт, или нещо така. Няма активирам и трап карта, сега ще пикна този. Не, има. В дозата е те. Играта не мисля, че. Аз на мидлен какво да играя, човек? Трябва да е нещо... Малзахар е год пика. Знам бе, човек, не се играй само Малзахар. Еми добре дошъл. На мен не се играе само Malphite, обаче Пеню и Генио, деца Diamond 5, имат 700 и 1500 хиляди игри и толкова много числа. Само с Malphite. И готово и печелят. Те обаче не се играе само Малзахар и губиш. Добре, кажи ми някакъв друг пик. Няма друг пик, бе, човек. Малзахар, Толкс.
Кажи си, Марко. Аз от Silver до Diamond как стигнах според теб нон-стоп жана? Буквално? По нове с Крис почнахме Java на Венгар. Ама това до някъде. Тик да имаш мейн и дистрая, че се качиш на го. Добре, става ли ако стана мейн на Физ? Ми видя то фис колко помагаш от нас. Човек, не става. Мал за Трябва да е хартия рейндж, трябва да е рейндж. Мал за хартия надежда, само той може да капитан, ако не разберам. Толкова много такива, що игра го 5 пъти и вече не се игра. Не, ме кефе, аз мога да го играя постоянно, обаче просто искам да лека други мидлейнер мога да играя. Има мал за хара и има и траш. Аз не мога да ги играя, просто ги тествам. Ако на медлейн? Бини миди. Сега като го каза така звучи тъжно. Искам да играя малко за Харс да го утиша. Аз обаче ще играя на Майя на Мафайт, няма го погледна. Според мен трябва Наутилус. Като се мислиш, ема, колко мидлейнера му да шредват танкове? Кайл, мал за хара. Ти това нещо с Кайл ще го махна текста. Кайл... Ще я въркна в пасивката да ни шредва, ама. Имаме още по-голяма танка, също. Бранд малко. Бранто някъде. Токс, Велкос. Велкос е доста добър също танка. Добавко игра Велкос. Пасивката на Велкос, няма ще се напредставя колко малко ден човек. Да, така. Чек, пасивката на Велкос би по-малко от 10% от спела, който първиш. Обаче е на 3 спела. Тоест е много лоша Бранд пасивка. Не играй Бранд. Да, Бранд е трябва съм в лицето им, човек. Велкос е много разширен. Играй корка на мид. Те не му ли махнаха пасивката автоатаките да бяха? Мисля, че е махнаха. Автоатаките им преди бяха True Damage. Да, сега го направиха да бяха части Ту или Медик, не помня. И май го махнаха. Или намалиха вечното нещо. На кое? Не знам на Крис какво удоволствие ми да става просто да слуша. Granite Springs. Крис тук трябва да с фрап с 48 FPS. Крис 74, аз съм 64. Това ще е новата пасивка на Кайл. На Кайл? Бе, същата пасивка, просто нямаше една. Изи. Тя е Крис. Тя няма да шредне. Не знам как направиш по принцип. Просто Тя знам, е, че че маха 15% армор и Magic Resist. и не знам, тогава няма да има пасивка. Трябва да департвам, че Няма да има пасивка. буквално гледах пачната в Sender 30 и пише, че пасива и no longer shred само е няма. Ма тут пасива е само това. Да, то е само това. Thank you, да, такова ти кажа. Кое това лети ли в момента? И... И ти бе. Ора. Ja. Ach, wo du ist das noch nicht. Warte, когато се бих сложил. Аз чуя да кое да гледам Parasite. Майка? Солт. Тудум. Нещо стана. Добре. Сутринта играта беше същия траш.
Какво? Но фул танк си желани фул танк. Обаче я пихме, защото Завко имаше 75 каде ще кажа. Тогава какъв герой бе? Аз да Значи само малко за кариерно ще играе. аз бях Тюндър, бях 4-15. Бях бил демик само на инхибите. Супер много печи. Ама, лошото е, че Мал Захар няма ескейт. За кого мало, защото? Като имаш тот, който взима половата хапа. Дайте ескейт. Много фоллоу. Кой искам да бъде? Крис, къде го отпадаш това? Не? Написах в момента. Ако той е 2 единствено.